целия път заради мен, защото я изпуснах на улицата и да я хвана на я улицата. Арчи. Няма жаба, няма миличка. Ти си знаеш тук някъде на близо, Баб? Ма не, има раничка. Ема... Ади! Абе... Ела при мен! Ела! Ади! Бързо! Защо се караш ти? Защо се караш? Я ще ничего. Къде е пил? Тя е изпусна точно много цикъл. И тя за да я стъпи къща, че я не стъпи тъпка и... Ще ме бързо вече ме убие. Те прибирам към тузема. Защо се караш, Денчо? Как си прекарват вашите пинчери? Добре. Карат ли си? Не. Те са толкова енергични, че повечето хора не ги одобряват за кучета, защото много лаяли. Това е голям тъпизъм. Ева. Така ли е според вас? Не. Викай да мръдна и почва да лае. И това ги изтряска хората. Ема, защо се караш, Добре, пускаме. Пускаме, добре. Ема! Кои ли си? Кажи, бе, злато му. Арчи! Чакай. Арчи! Нема страшно. Това пинчери да се сбият не ми се веро. Има ли такива? Били са се. Особено ти си се бил много, нали? Ти си разбойник. Ама защо се караш, бе? Ма тя рана ли? Моля? Рана ли е по принцип? Няма рана на кръчето, я настъпихме без да искаме.
Надали е до кръв, искам да кажа. Чакай, тази е голяма за теб. Ма голяма е, бе. И пука. Ема! Ема! Чакай, се разсъжда. Чакай. И все едно яде някаква жертва от тревата като лъв. Мър, да. Емче знае вече можеш да мъркаш. Дай да криза, като извадих си пиленци и нали го пуснах си ръци, той взе, че падна в фарма. Прави опити да пил водата. Той като Джеси. Ала тук ви. Айде, играйте си. Ема, не чакай, че Арчи ще... Ема, ева. Ема. Ема. Чакай, това е голяма за тебе, бе. Арчи, виж тук. Ема. Айде, дай си пръчката. Метния към мен. Чакай. Метния към мен. Колко е бърз. Това е пенчер да си. Лесен ли е според вас за отглеждане пинчер? Да. Кой му е трудното? Що ме е лесен? Не, няма да се... Има ли нещо, с което според тебе трябва да се съобразява стопанина? Направо го взима и го отглежда. Навали ли ги малко? Да. Ние сме Малко са кекави, ама иначе. от коя гледна точка? Еми, лесно се разболяват, лесно се чупат. Ясно, ясно. Така е. Животинки. Тримата мускетари. Те всичките ли са мъжки са тук? Ема. Добре, аз тук гледам в екрана и... Ема, Емчо и се обърка. Ева при мен. Арчи. Виж. Айде скочи, де. Лигло. Няма да да скачам. Мама била ли още? Ема. Не, тя още е на 6 месеца. Млада още. Дали ще ражда или не се знае? Не се знае.